Внимателно, защото има много любов в нея, а тя именно специално за теб от името на всички твои близки приятели. Също така ти пожелаваме да си заобиколена именно от ето такива малки ангелчета. Този невероятен съдър. А сега, скъпи приятели, е наш ред да изгледам тази песен специално за Ирина. Готови ли сме всички заедно?